Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Сега се спирам на въпрос, изпратен от Николай Николов, който се интересува от малките Т-крила. Дали те са някакъв тип модификация на маймунската седалка или това е изцяло нов компонент? Продължават ли да се използват и маймунските седалки? Каква е функцията и разликите между двата варианта на тези елементи? Значи, първо, те крилата са онези елементи, които екипите започнаха да поставят отново в края на кулската перка, зад тръбата за въздух за двигателя, над главата на пилота. Се монтират тези елементи с дължина от 50 см. Това позволяват правилата да правят отборите, да поставят такива елементи с точно тази големина. Защото не би следвало да има използване на по-големи подобни елементи, тъй като те вече ще се смятат за крила. А пък крилата като конструкция са строго дефинирани от правилата тази година. Подобни елементи, малки елементи около тръбата за въздух в горната част на автомобила се използват от много отдавна. Значи, още по времето на опитите Найджел Менсъл да кара Макларен 97-ма година, ако не се лъжа, имаше подобно крило над автомобила му. 96-та дори, може би, беше. А в крайна сметка и последните години виждаме доста подобни по-малки елементи, които се използват около тръбите за въздух над главата на пилота. Функцията им е свързана с успокояването на потока към задното крило. Те не създават пряко сили на притискане към пистата и това е логичното предназначение на подобни звена толкова високо в автомобила, тъй като сега крилата са преместени по-ниско спрямо настилката, те са по-широки. Има по-голяма нужда от едно допълнително успокояване на струята, която идва от зоната около главата на пилота, около тръбата за въздух. Така че тези крила имат съвсем не лоша функция. Виждате, че в последните състезания все повече отбори използват дори не един елемент, а два елемента, защото потока става по-добър, когато той е с по-малко турбулентност, усилията, които се създават към притискането са по-големи, тъй че имат значение като работа тези структури. До година ще бъдат забранени, както и самите кулски перки. От естетична гледна точка, може би не са най-хубавите елементи в Формула 1, но те или иначе съществуват. Що се отнася до маймунските седалки, това са елементи, които също съществуват от доста години във Формула 1, но са съвсем различни. Те са позиционирани над скоростните кутии в деформационната зона около светлината в самия край на автомобилите. И когато се използваха по-активно изгорелите газове, имаха една функция, сега имат по-различна функция, но при всички случаи сега пък с по-големите дифузиори, 120% са по-големи дифузиорите тази година, отново придобиват важно значение, защото малко или повече все пак изчистват горещите потоци от ауспуха от зоната около дифузиора. Разликата в тези елементи спрямо те крилата е много сериозна като позиция. Не бива да се смесват. Те имат съвсем различна форма. Наистина са като маймунска седалка с широчина около 20 см и има вече много различни конфигурации спрямо самата писта, спрямо начина на работа на задвижващата система. Дори любопитно е това, че примерно Мерцедес не използват в момента маймунска седалка, но това е защото и без друго теглото на колата в задната част им е твърде голямо, малко или повече, който и да е елемент и каквото и да е, дори минимално въздействие от тези изгорели газове, примерно, оказва едно допълнително притискане, от което те искаха да се освободят. При Ферари има различни конструкции на отделните писти, използват част от отборите и две маймунски седалки вече, защото действително трябва да се изчисти веднъж по възможност потока над дифузиора. В
втори път може да се играе все още, макар и в много по-малка степен, разстоянието също е доста голямо до края на оспуха, но все пак може да се играе с този топъл въздух, който излиза от тях. Така че в тази посока са тези маймунски седалки, които предстои да наблюдаваме как ще се развиват. Много, много интересни елементи са и както в всеки дребен компонент в модерната Формула 1 имат своето значение, както и Т-образните крила. Специално в Русия видяхме едно бурно развитие на тези елементи. Предполагам, че в Барселона и следващите състезания ще има още по-любопитни решения. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.